И здравейте, YouTube, аз съм WinnerDona988 и да, това е Lightcraft оцеляването. Навърта така ще кръстим тази поредица и С мистер... Как ще кръсти поредицата? оцеляване. Добре. Защото С мистер... Не бе! С мистер Флопенс. и мислим тук някъде да живеем, най-вероятно ще живеем ей тук вътре. В тази планина. Не! Какво си толкова зъл? Си е пищал, бе, какво пищиш? И да, това е женчето Драгон Клаус. Да, друг път. Не, за какво пищиш тогава? Защото той написано ма гоня ма Ми, трето. какво като те гони, трябва ли да изтрясваш за най-малки огър? Стига бе! Те, мале. Демокни бе! Стига бе! И за щастие, само това съм в сървъра. Другите не знам къде са. Кои други? Тук имам малко дълги, както казва Ник. И Dragon Class. Не е малко, бе. И Dragon Class са пусна на Creative. Има и ще яде бана скоро време. Не, вижте, че сега съм на survival. Защо пусна креатив? Защото не искам оня да ма трепя. Тук има, by the way, поленце. Добре, за последно къде Да, ще? и 3 часа търсихме хубав подходящ world. Момент да го гледам. От другата страна на полето има още една зима. Вие къде си, бе? Аз ли съм при полето. Тук има много овци, може да си ги викнем. Тук има още много дългита. Но това дълги ме гледа странно. С червени очи. О, кой си го правил, бе, у мен? М? От се напада овцата. Да. Не, случайно вълците не обичат да ядат овци. Не. Ще си получим вълна. Ей! На вълна. Можехме Браво. да стрижме майде. Айде, давайте да ходим да живеем. Някъде. Стига да е! Сега за какво го правиш? Окей, идвайте, почваме да бием някакво дърво. Лъжди са. Тук тия догите ще избият овците преди ние да сме ги докопали. Така че бързо трябва да намерим айрон. Поне си ги острижаме. Добре, добивайте дърво, бе! какво правиш? Хлопем, Саро, добивай някакво дърво. Поправя, аз имам вече крафтинг тейбъл, кирка и меч. И още 4 дърво. И едно вълна. Сега да добива дърво. Това е едно вълна от брат ми, накарай. Не ти малко дърво. На мене ли, бе? За какво ми? И аз отивам за камък. Отивам там, къде ще да живеем. Умирай, бе, куче. Гони ма. То много бавно плува, е. Все пак скучи. То ма изгуби. Не, още ма гони. Аз ще го ударя да те изгуби. Да иде. Продължава да те гони. Че го ударих. Аз се качвам на него. Виж едно, че ми е такова. Здрасти, куче. Как си, куче? Айде дойди, де. Йо, куче. Какво? Ето вижте какъв феномен просто. Върху сняг, а върху пясък да има сняг. Ми да, що па да не е феномен. Вече имаме 2 легла. Толкова ли вълна събрал, бе? Да. Което значи, че Dragon Claus трябва да лепне. Стопа. Като стане нощ. Що па, защото са само 2 леглата, може би. Не, аз... Да, едната вълна си е моя. Нали? Добре, доби още там още една вълна и си му я върни тая. Падна. Спещо намерих други овци. Така че спокойно. Няма да е нужно да левкам. Елате. Имам 8. Вълна.
Да. Пепи, ти колко вълни имаш? Тоест... Колко вълни имаш? Чакай. Едно за сега, обаче има още две овци. Добре, имам вече за 3 легла, айде. Ами аз само добивам дървото и тук намерих равин. Мисля. Да, равин е. С много пясък по земята. Така. И сняг. Тук ли ще живеем? Да. What the fuck, това, което ме гледаш червени очи. Явно, Къде ще защото живеем? някакво... Кажете някакви координати да знам къде ще живеем. Ето го сме. Бати, виж ма. Сега ще ти кажа координати. По планина. Мини през езерото и отиди Не към... там, не там. Ела да ти покажа. Не мога да те видя. Идваме. Ето. Да, видяхте. Май това Къде? че много бавно е. Да, бе. Кучето пата видя и пата го подгони. Бе, убий го, бе. Имаме достатъчно кучета тук. Ще О, мога... сори, исках кучето да Няма оцеля. нищо. Това вече се Ще знае. мога да опитваме с някакво куче. Тук е пълно с кучета. Ей, тук ще живеем. Ах ти. Ей, тук ще си го оправим, виж къде. Какво правиш, бе, гениален? Кой? Майко, за какво ми бараш, бе? Прах често, бе. За какво го барна? Ето. За Не какво знам, го що аз си го бях сложил и си ми е по моя нужда. Да беше казан. Аз направих дърва на... Чакай, някой ще ми даде ли едно дърво? О, става нощ. Бързо, тук се Някой да ми даде барикадираме. едно дърво. Какво, обработваме ли? Дай си дървото, всичкото. Всичкото. Да, абсолютно всичкото. Чакай, тук и сега два ще честа доберем има. бързо. Има и 2 честа. Бързо, че става нощ. Бягай да. От това да си даде вълната, едното. Правя ли го от кафява вълна, сива и бяла? Едновременно. Брат му ще спи на нея. Стъм да се предлагам ви малко да се... Ей, чакайте, бе, умни! Аз не знам дали почна с снимам и с шейдър, съвършено ще ми лагва. Не. Много лаги, то вече никой. В началото снимаха с шейдърс, обаче вече никой не снима, май. Аре да лягаме да спим. Абе, ще лягаме така на открито, бе, лягай, Пепи, лягай. Чакай, аз Лягай, бе. пък мога. Лягай, бе, Драгън! Аз си вземам кира. Чакай. Е така. Ще си спъс едно братве имам. Едно братве, да. Как викаш? Едно малко братва, едно братве. Да. Добре. Ей, трябва да намерим бързо някаква храна. Тук ли ще спим? За сега. Ами, сега вие почвайте строежа по къщата или някой да ходи. Чакай, я ми дай един меч. Ето, чакай, мърф опъмс. Аз имам каменен даже, къде си? Дай го. Аз ще хода да добивам. Не да добивам ми такъв И смисъл. шугаркена. Ей, не ме убивай, бе. На едно бутче съм. Чакай, сега ще го взема. Ще видя дали ще мога да намеря нещо прасета или крави в тази зима. Ако не, ще се върна, ще ви дам итемите ми и да. И само това. И ще продължа през полето, защото видях още една зима, па там мога да има нещо. Чакай. Ще отида да направя. Тук има крава, тук има крава. Една, ще ми спаси пак живот. Така направих печка. Ще го направим както в първия survival, дете изгубих много равно. Защото лагваше, може би. Ако правиш,